коридорите и нанесения слой вече от лепило и каучук, който беше началото на вярната и подходяща настилка за добро сцепление. Ползвайте тази зона от старта, за да може да облагате гума и настилката да става все по-добра и все по-добра. Това е единствения начин с времето тя да подобрява вашето сцепление, така че спокойно и задължително ползвайте вътрешната част на състезателните коридори. Първо майката. Тя виж капаха ви свърти.